докторант Веселин Василев. Светлана Лазарова, докторантка и тя, не се представя. И тук се занимаваме с плазма. Изследваме физиката на плазмата. Имате ли представа какво е плазма? Не. Някой? Не. Четвъртото състояние на веществото. Не, ние се занимаваме с другата плазма. Не кръвната плазма, да, другата плазма. Не. Някой е. Много смело казвате не, има някои, които се колебаят. Кой клас? Девети. Всички? Да. Добре. Значи плазмата е протичане на ток в въздуха. Вие сте учили за тока и за въздуха го знаете. Също може да се разглежда като четвъртото състояние на материята. Тоест, две основните три, които ги знаете, са твърдо, след това някой. Течно. Да. И как може да преминем от едно в друго? Чрез Твърдяване. температура. С огън. Нагряване. Да. Ако нагреем метал, той може да се разтопи да стане течно. Ако нагреем водата, ще почне да кипи, да се изпарява, да става газообразно. Сега въпросът е какво става, ако нагреем много газ. Нагряването също е някакъв вид вкарване на енергия в системата. Това, което става, е плазма. И затова се разглежда като четвъртото агрегатно състояние. Примери за плазма. Слънцето е една голяма топка плазма. Тук на Земята се виждат формата на светкавици. Светкавици всъщност е плазма. И другото е северното сияние. Като цяло плазмата има много различни форми и се води, че 99% от видимата Вселена е в състояние на плазма. Тук на Земята само светкавици и северно сияние, останалата плазма се намира в лабораториите. И тук е една такава лаборатория, като ние не нагряваме с огън, примерно, газа, за да създадем плазма. Това, което правим е прилагаме много високо електрично поле, много високо напрежение. Ако си представите един атом, то от какво се състои? Протони и неутрони в ядрото и електрони в външната обвивка. Добре, какво ще стане, ако приложим много високо електрично поле, много високо напрежение този атом? Какво ще искат да направят електроните, какво ще стане с ядрото? Където са протоните и неутроните. Моля? Ще тръгнат към плюса на електрода. Да. Ако единият електрод ни е плюса, а другия ни е минуса, електроните къде ще тръгнат? Към плюса. Противоположните заряди се привличат. Електроните ще тръгнат към плюса, а ядрото ще тръгне към минус. И в един момент те толкова, ако е достатъчно силно полето, електроните, като обитават външната обвивка и по-леки, те ще излезнат от атома. И ще остане от едната страна електрон, който е отрицателно зареден, а от другата страна ион. Вече положително зареденото ядро, или може да е атом или молекула, на която просто липсват няколко електрона. И всъщност, когато направим една супа от така заредени частици, и тук там е някой неутрал, защото не може всичко да ионизираме, получаваме плазма в лабораторни условия. И тук ще ви покажем точно това. За целта, за да създадем плазма, ни трябва някакъв газ, който да ионизираме. Трябва ни среда. Средата, имаме газови бутилки, в случая ще работим в азот. И той минава през тези тръби, стига до тук, в гилзата и ще почне тук нагоре. И когато колежката натисне големия зелен бутон, ще пуснем на високото напрежение и ще видим плазма. И това всъщност е една от формите на плазмата, дъгов разряд, волтова дъга. Това може да сте го виждали, надявам се да не сте, но може да сте го видели, ако случайно нещо сте дали на късо или сте бръкнали в някой контакт без да трябва. Ние това го правим нарочно. Защо го правим всъщност? Приложението, което използваме тук, е третиране на въглероден диоксид. Всъщност ние какво правим? Въглероден диоксид, като премине през тази волтова дъга, той се разделя от една страна на въглероден окис и от другата страна остава кислород. Някой има идея защо може да искаме да го правим това? Моля? Добре, от едната страна получаваме кислород, но в интерес на истината тук на Земята не ни е това полезният продукт. От другата страна получаваме въглероден окис. Въглеродният окис по-отровен ли е от въглероден диоксид или е по-безопасен? Имате ли идея?
много по-опасен. Да. Много по-опасен и в Щатите, когато стане много студено, има много случаи на натряване с въглероден окис, защото хората не са запознати с това и се пускат, се палят си колата и се греят в гаража и се разрушават. Смъртта не се усеща. Заспиваш и не се събуждаш. Въпреки това, ние се интересуваме точно от този въглероден окис. Защото той, освен че е много по-отровен, той реагира и с много повече вещества. Той е много по-реактивен. И това, което може да направим, е да го вземем, да го свържем с различни елементи и да образуваме въглеводороди или някакви горива. Тоест, една такава система ще вземе въглеродния диоксид, който по принцип води до глобално затопляне. Той е парников газ. Не го харесваме. Минава през тази система, извличаме въглеродния окис и го свързваме и получаваме гориво. От едната страна въглеродния диоксид, от другата страна гориво. А това, което ти каза за кислорода, той не е полезен тук на Земята, но е полезен извън него. Например, Марс, атмосферата на Марс е 96% въглероден диоксид. И ако искаме да колонизираме в някакъв момент Марс, на нашия ни трябва кислород за дишане. И една такава система би била полезна за извличане точно на кислород директно от атмосферата на Марс. И също това е работата и на моята дисертация. Аз се занимавам с приложението на Марс, а колежката се занимава с приложението на Земята. Като установките са много близки една до друга. Разликата е работните налягания, защото на Марс налягането е доста по-ниско. И извличането на кислорода и съответно въглеродния окис след това. Защото ние получаваме един микс. След като сме си извели газовете, ние можем да видим тук, някой ми знае какво е това? Осцилоскоп. Това е осцилоскоп. Да, осцилоскопа може да измерим тока и напрежението. Като съберем тока и напрежението, ние получаваме... Айде, нека ще ги съберем, ще ги умножим. Това получаваме. Мощност. И можем да видим какъв разход има тази система. И ние това сме го изчислявали. В момента са между 100, 200, 300 вата, ако не се лъжа. 300 вата е горната граница. Това за сравнение, една печка докалка във вас, тя е 2000 вата, когато работи. Тоест, това изразходва по-малко енергия, отколкото докалката у вас и климатичната. От тук може да си намерим разхода на енергия, мощността, която използваме. След това газът, който сме обработили, минава пак през едни тръбички до това принтеро изглеждащо нещо, което всъщност е спектроскоп. Спектроскоп нещо говори ли? Измерва спектъра. Спектър нещо говори ли? Спектър, примерно, на видимата светлина, това е дъгата. Нали? Всеки елемент си има уникален отпечатък, както хората си имаме уникален отпечатък. И отпечатъка на елементите е това в кой цвят светят, в кой цвят поглъщат също светлината. И ние на този спектър, всъщност на този спектроскоп, какво правим? Измерва цветовете и вижда кои цветове са погълнати. И като види кои цветове са погълнати, казва, значи този елемент е тук, защото точно този цвят липсва. Той вижда отпечатъка на елемента, който липсва. И това, което правим, така като видим колко с този цвят липсва, колкото повече липсва, толкова повече от този елемент има. Като видим точно цвета, виждаме кой е елемента и разбираме какъв процент от въглеродния диоксид ние сме успяли да разделим. И вече като имаме мощността, енергията, която сме вкарали, процента на разграждане, може да си определим енергийната ефективност и да продължаваме да оптимизираме системата. В случая работим при атмосферно налягане за тази установка с азот, за да не ви отровим евентуално с въглероден окис. Въпреки че имаме сензори, е обезопасено. Но за приложение на Марс използваме вакуумни помпи, за да смъкнем налягане. Това е горе-долу. Ако имате въпроси, заповядайте. Да? Цветовете от спектъра всъщност се определят по дължината на вълната на излъчването. Дължината на вълната, е спектъра, а самата дължина на вълна, която ще излъчи, зависи от различните преходи, които преминава молекулата. Те са различни енергетични нива и всяко енергетично ниво отговаря на определена честота или дължина на вълната и всяко енергетично ниво е уникално за елемент. Това въпрос ли? Не, просто няма да кажа.